Така с умиление си спомням за първите дни и седмици в Германия, когато пристигнах във Ваймар. Така, живях 3 дни в една квартира, така, която фирмата временно ми беше осигурила. След това ме пратиха в друга. Така, с една градинка, имах си телевизор, пускам си телевизия и това, което просто ме накара да се почувствам наистина много добре, ама божествено се чувствах. Не чувах името Бойко Борисов и не виждах лика му на телевизионния екран. Ама сами си го правите. Сега отново ще го гледате и ще му слушате мутринските простоти на ниво квартална кръчма език. Избрахте си го вие. Хак да ви е. Най-добре отидете в манастир. Там ще ви е по-смислен живот, отколкото в диктатурата на Бойко Борисов и грандиозната му простотия. Иначе бъдете здрави, нямам нищо против, не ви мисля лошото, напротив, бъдете добре. Чао!